Рязко правим завой и идваме тук в София след месеци на блокаж в работата на Общинския съвет. Вчера градският парламент успя да приеме бюджета на София. Заложените средства са над 2,6 милиарда лева, а сред дейностите, на които се акцентира, са строителството на детски градини, инфраструктурата и изграждането на паркинги. Общинските съветници си вдигнаха и заплатите. Да чуем повече и влизаме в разговор тук в студиото. Рекорден бюджет, който обединява предложения на граждани, както и на всички партии в общината. На това заложи екипът на столичния кмет. Това е бюджет, който е за София. Той не е наш и ние ще работим, за да покажем на софиянци, че колективно всички ние можем да направим добро за този град. Изненадващата подкрепа на ГЕРБ СДС общинските съветници от партията определиха като отговорното решение. Неимоверно раздуха приходите в икономическата рамка и според нас сметките няма да излязат, но в крайна сметка не сме ние хората, които ще ударят ръчната спирачка за развитието на София. Подкрепа дойде и от Синя София. Заедно с колегите от останалите политически партии успяхме значително да го подобрим. Особено по отношение на събираемостта на местни данъци и такси. За БСП гласуването е доказало кой кого подкрепя. На национално ниво се разглобиха, на местно ниво се сглобиха. Бледо-розовата сватба вече е факт. Да им е честита. Това, което може да кажем, е, че всъщност групата на ППДБ и Спаси София на практика прие бюджета на ГЕРБ. А Има такъв народ гласували против поради липсата на управленска програма и визия за развитие на града. Това наистина, както се нарича, е сборен бюджет, защото е само един просто аритметика сбор от приходи и разходи. Освен бюджета на столицата, общинските съветници гласуваха и заплатите в столичната администрация. Така, кметът на София ще получава малко под 9150 лева, председателят на столичния общински съвет над 8200 лева, а общинските съветници над 5700. За новините на Нова, Софи Цветкова. И така, твоя ден продължава по тази тема. Разбира се, с моите гости, общински съветници, Симеон Ставрев от Продължаваме промяната Демократична България, Прошко Прошков от ГЕРБ и Иван Пешев от БСП. Здравейте, господа, радвам се да ви видя отново в студиото. Здравейте. Хванахме се и когато гледахме видеото за бледо-розовата сватба. Има ли бледо-розова сватба или в някакъв друг цвят, или изобщо няма сватба? Няма сватба. Ние от групата на ППДБ Спаси София приехме бюджета заедно с колегите от ГЕРБ. А с колегите от БСП приехме пък бюджета на градския транспорт, така че не знам тук колко сватби хората могат да видят, но практически взехме две изключително важни решения, защото обезпечаваме хем градския транспорт и увеличението с 15% на всички служители вътре, хем осигурихме бюджета за целия град. В бюджет имаме пари за разширение на 40 детски градини или нови, съответно за 3200 места за градините и 600 места за яслите. Осигуряваме в бюджет 35% повече заплати за медицинския персонал в яслите и градините. Задръжте. След секунда влизаме по всички тези пера малко по-детайлно, за да представим и на хората, които ни гледат, всъщност къде ще отидат средствата за София. Загатнахме вече една част от тях. Отговорете само за сватбата, защото всъщност това идва от БСП. Господин Пешев е представител на БСП и със сигурност може той да отговори, защо пък той мисли, че има сватба. Вижте, целият този сватбарски дискурс е несериозен в момента. Както каза и колегата, по различни доклади, различни колеги гласуват според своите убеждения и приоритети. Ние имахме несъгласия по отношение на транспортния модел и рамката и там се въздържахме, докато колегите от БСП подкрепиха. В крайна сметка бюджетът на София за нас, за ГЕРБ СДС, е естествено продължение на бюджета на госпожа Фандъкова от миналата година, който за жалост тогава, въпреки призивите ни, колегите от Демократична България тогава нямаше Спаси София. Да, имаше скандали тогава, не подкрепиха бюджета. На това, което се случи. Този бюджет сега, е важен за София, той продължава нашите проекти. Над 90% нормално е това от капиталовата програма е продължение на проекти. Единственото ни призив към колегите е да не ги бавят, защото задръстванията по Малинов са невероятни, Копенхаген се бави, бават се други поръчки. Нашето опасение е добронамерено, защото ние сме се научили да правим компромиси. Когато дълго време управляваш един град, държава, правим компромиси на национално ниво, правим компромиси на местно ниво в името на това да свършим работа за хората. Не си говорим,
за сватби, годежи и други симпатични сигурно заглавия. И на вас ще кажа, че ще влезем в наистина инфраструктурните проекти и всичко останало. Господин Пешев, в действителност, казвам го като журналист, много пиперливо, много хубаво като заглавие звучи бледо-розовата сватба. Обаче това далеч не е най-важното в случая. Говорим за парите и средствата на София, за гражданите на София, за това да живеят в по-хубав, по-подреден град. Защо се хванахте с едно такова определение и защо не подкрепихте бюджета? Каква е причината, аргумента ви? Вижте, извън тази бледо-розова сватба, която пак казвам чисто медийно като заглавие и сензация, звучи чудесно. Не, то е ясно. Вижда се от гласуването вчера, че сглобката от национално ниво се пренесе в Столична община в гласуването за бюджет. И какво от това обаче, питам аз като гражданин на София, ако има достатъчно средства и ще се подобри нашия живот? Няма да се подобри поради факта, че това е бюджета на ГЕРБ, който 18 години е един и същ. И капиталовата програма всяка година... На рекорден бюджет 2,6 милиарда. Увеличение на заплатите на общинските съветници. Делегирани разходи. Основният бюджет на общината е около 600 милиона. Всяка година до момента в управлението на ГЕРБ повече от половината от тези средства не се изразходват. В момента колегите от ПП, Спаси София и ДБ и ГЕРБ казват, че имат припокриване 95% в бюджета. Какво означава? Още от същото. Пак не разбирам и дайте да обясним на нашите зрители, ще ви отделя даже малко повече време по този въпрос на вас конкретно, защото вие сте част от формациите, които сте гласували против БСП, Има такъв народ, Възраждане и Карлос Контрера гласуваха против този бюджет. Как за вас трябва да изглежда бюджета, за да го подкрепите в крайна сметка? И ако вие ги обвинявате в сватба бледо-розова, вие дали не сте в някаква червено... някакъв друг цвят, сватба с Има такъв народ и Възраждане. Нали, нашите аргументи са ясни. Нашите аргументи от години са ясни. Капиталовата програма не се изразходва. Остават много средства, 200-300 милиона на година, които се прехвърлят във всяка следваща година. И така софиянци не могат да се възползват от инвестиции за подобряване на средата на живот в София. Бюджета, който ни се представи и вчера беше прият, е абсолютно същия. Отново няма да има изпълнение на капиталовата програма, отново ще останат много средства, които ще бъдат насочени за следващата година. В момента сме април месец. Не е стартирала процедура по нито един от големите инвестиционни проекти в капиталовата програма. Времето за една поръчка е няколко месеца. След това обжалвания, влизаме в следващата година. Няма как да бъде усвоена капиталовата програма. Добре, давайте да ви отговаряте така ли, не е ли така? Какви са аргументите ви? Какво се променя? Променя се това, че... Ще ви дам думата и на вас, поред ви карам. Много бързо ще кажа. Правим нови места в детските градини, ясли за 4000 деца, при недостиг 10 000. Извинявайте, обаче това е съществена промяна. Говорите за инфраструктурата, завършваме в момента, изборявам изключително важни проекти. Булевард Торо Кабешко, булевард Филип Кутев. Ако не бяха осигурени пари от бюджета, тези булеварни наистина започти от госпожа Фандако, сега нямаше да бъдат завършени. Говорим за булевард Трожен, който да стигне до северна скоростна тангента и за булевард Източна тангента. Едновременно с това продължаваме строителството на метрото с 9 метростанции. Говорим за паркиране. 3 буферни паркинга се правят на Сливница, на Младост и на Левски гъл. Едновременно с това, само секунда да довърша. Едновременно с това се проектират още 17 паркинга. А понеже не приехме план сметка този бюджет за почистването, сега в този бюджет се залагат 10% повече за почистване, за озеленяване. За първи път в бюджета има заделени пари за граждански проекти. Това нещо до сега, доколкото знам, не се е случило. Има увеличение в заплатите на хората, които работят в общинските културни институти. Така че позволете ми да кажа, че според мен има съществена промяна и тук не говорим за някакви иллюзорни проекти, за неща, които наистина се случват или ще се случат тази година. Ето на този акцент, господин Прошков. Иллюзорни проекти има ли или няма? Защото всъщност, доколкото разбирам, основната критика на БСП е, че са заложени ние разходи, които на практика няма да се осъществят поради времевия период, който става до края на годината. Аз съм дължен да благодаря на колегата Ставрев, че избори всички проекти, които продължават. Защото... Не звучи малко между другото. Не, да се уточним, проекти, които продължават. Те не са новост. Това са заложили в миналата година. Добре, проекти. Извън политическата Става въпрос за нещо, когато търсе пак има позитивен ред този град, позитивен дневен ред. Добре е да има тази приемственост. Добре е, че всички от метрото през детските градини се продължават. Нашата критика, защото това, че подкрепяме нещо, за да има по-добър бюджет, по-добра година София, не означава, че не сме критични. Но нашите настоявания за още 3 детски градини, 2 в основния списък, една в Искър, една в Кокаляне, за общо 14 групи, влязоха
след нашият натиск. Една в резервният списък, който се надяваме да може да влезе в средата на годината в село Железница. Ние подкрепихме увеличаване на бюджета за здравеопазване, който беше подценен от колегите. Стана 15 милиона лева за дълготрайни активи и за подпомагане на болничната помощ. Фокусът ни беше върху млади хора. 68 000 млади хора ще се возят по-ефтино с картите за градски транспорт, тъй като държавата намали преференциите. Ние изискахме общината да поеме разликата и това бе прието. А също така фокуса ни е върху децата, които са в неравностойно положение. 2 милиона лева наложихме вчера за рампи за училища. Добре, и моля не може сега, повече да има деца, чудесно, които се носят на ръце. Много е хубаво това, което се планира като не е разходи в бюджета. Обаче ще ги разходите ли наистина тези средства? Дайте нека да уточня нещо на критиката на колегата Пешев. Винаги сме спорили по отношение на изпълнението на Столична община. Всяка година е този спор. Той е многократно по-голям от държавното изпълнение в последните 3 години, да кажем. Но разликата идва при отчетите от фактурите и разплащанията. Така че дали нещо е разплатено до 31 декември или се разплаща до пролета на следващата година, то не влиза в формалния отчет до разплащане и е въпрос на интерпретация. Тоест, какъв проектите процента. Се стартират и започва да се работи но, по тях. Но ако да има критика, така? Към която са... Да, разбира се, те проектите са многогодишни. Програмното бюджетиране, което сме въвели още от години, то по своята същност е програмно. Когато се заложи за една детска градина тази година, да кажем половин милион, това е за проектиране и стартиране на строеж. Да. Може самата детска градина да е 5 милиона, тя се строи 3 години. Разчетите за следващите години. И винаги е спазван този подход. Вече по отношение на фактурирането и отчитането е разликата, която се получава. Тук, което е важно обаче да кажа, че съм съгласен с опасенията на колегата Пешев. Казвам го добронамерено и към колегата от управляващата група. Натиснете наистина колеги. Няма обявени поръчки, няма административна, няма административна енергия. Добре, в момента рискуваме да не контрактуваме нищо по отношение тази на това натискане и малко ускоряване бих на тези процеси, господин Пешев. Бих оборил господин Прошков, защото... За кое? Големия проект за булевард Копенхаген, който беше в миналогодишния бюджет, със завършена процедура, в тази годишния бюджет го няма. Какво се случва с булевард Копенхаген? Има проблем с отчуждаването и с поръчката, затова... Завършена процедура, вие да прекратихте. Не, трябва да се изчистят процедура нещата, за да може да се възложи адекватно. По същия начин булевард Източна тангента беше направена обществена поръчка, изпълнителят се отказа и след като изпълнителят се отказва, трябва да се направи ново. Не знам какво повече трябва да кажем. Ако вървим една стъпка напред, обаче, освен че нещата, които казвате, ще се изпълнят със сигурност. Друго важно нещо, че ние трябва да мислим в перспектива си. Само задръжте, за да отговори на това, което в крайна сметка вие му обяснихте на господин Пешев, че ще се изпълнят всички тези проекти. Изборихте толкова много неща, които са предвидени като увеличаване. Аз ви призовавам да ни поканите декември месец, за да видим изпълнението на бюджета. И тогава пак ще ви поканим. Въпросът обаче тук е дали сте гласували против заради политическата ви позиция и скандалите, които имаше в, знаем много добре, в БСП, чисто в не, за разлика от другите групи левица, в общината. Или защото наистина имате опасение, че този бюджет не е релевантен. Доста сериозни стъпки изброиха вашите колеги, макар и от две опоненти политически групи в СОС. За разлика от другите групи в общината, които са в опозиция, ние представихме наш доклад съвсем различен по бюджета, който беше отхвърлен от всички други колеги. Няколко акцента само от него ще загадна. 18 милиона повече за жилищна политика. София останала едва са 6 000 общински жилища при 120 000 90-та година. 16 милиона за здравеопазване, здравна инфраструктура, здравни грижи, подобряване условията в ДКЦ-тата и поликлиниките и в общинските болници. 10 милиона за отчуждителни процедури от зелени площи и паркове, и за да се спре строителството в междублоковите пространства. И много други акценти има в нашия бюджет, който колегите с лека ръка отхвърлиха. Вижте, тук по отношение на отчуждаването в паркове, ние опонирахме на колегите и не се прие програмата за изкупуване, тъй като парковете все още са защитени територии поне по два реда на закона. И приоритета трябва да е по прилагане на регулации, отпушване на улични регулации, за да може наистина да тече строителството. Аз всъщност си отправя една благодарност и към колегите от БСП. Трябва да има наистина и позитивен навер. Те подкрепиха наши предложения в зала вчера. И благодарение на... Това беше за децата с синдром на Даун, за детската градина в Искър. Неща, които не са проблем. И не знам защо колегите имаха притеснение от управляващата група да подкрепят. Но ето, в крайна сметка,
без да говорим за коалиции, защото такива не може да има в толкова разпокъсан общински съвет. ГЕРБ СДС обаче като отговорна партия, която се научи коалиция да прави компромиси в името на това, че знае какво е да управляваш. Смятаме, че сме натрупали достатъчно управленски и знаем, че го можем, капацитет. Надяваме се да бъдем търсени и за помощ, и за съвет. Ще бъдем обаче остро критични в ситуации като тази. Колегата Ставрев току-що каза нещо, увеличаваме на медицинските работници в яслите заплатите. Това е обещание от държавата. Ние предложихме, включете ги в този бюджет. Ако държавата ги изплати, коригирайте. Защото аз лично да ви кажа, на обещание на Асен Василев, а пък амоли в оставка, ми е трудно в момент да повярвам. Последния път, когато съм бил при господин Асен Василев в парламента, заедно с господин Георгиев, като беше председател на общински съвет, помолихме за помощ за транспорта, която цял свят получаваше помощ, всяка столица получи помощ, това е COVID и след това е енергийната криза. Лондон получи 7 милиарда лири помощ. Отговорът беше, ама вземете си, дигнете билетите и картите. Тоест, аз на такива обещания не вярвам. Ние искахме да гарантираме заплатите в бюджета и ако държавата наистина си изпълни ангажимента, но наистина, да бъде коригиран лято, на лятото. Разбрах няма никакъв проблем. Разбрах ви, господин проблем. Прошков, отмихвате на няколко пъти, докато говорите. Не за друго, не защото не приемам на сериозно думите ви, а защото с опита, който имахте, ми се струва, че този бюджет може да бъде гласуван по думите ви, с опита и с това как сте обиграни в политиката, в добрия смисъл на думата, го казвам в този случай. Както на държавно ниво правим компромиси. Може този бюджет да бъде гласуван по-рано, най-вероятно, ако нямаше политическо его и боричкане. Да добавя аз нещо. Няма общински съвет 3 месеца и половина, той беше внесен. Не е малко. Да, процедурата, между другото, мина по нормалния срок. Изгубени 3 месеца. Това не е наша причина. Все пак кризата в общинския съвет, мисля, че вече е зад нас, което е положително. Да, но, да. Да кажем, че държавата всъщност дава доста пари на София, около 1 млрд. 100 млн. И винаги го прави. Ние всъщност сме с делегирани дейности, да. За това трябва да е ясно. Това защото нападнахте финансовия министър. Господин Прошков. Не е нападение, това са обективни факти. Само секунда да си изкажа и аз тезата. Сега държавата не може да твърдим, че не дава достатъчно пари на София. Изборихме преди няколко минути доста увеличения на заплати и други дейности, за които са дали. Тук идва и много важен въпрос и тук молбата ми е и към двете групи, и към ГЕРБ, и към БСП, да мислим в перспектива. Освен, че ще трябва да приемаме бюджета за сметосъбирането и следващия бюджет на София, ние трябва да мислим в посока и обновяване на подвижен състав на градския транспорт. Нали, коментирахме, че някои булеварди още не са изградени, коментирахме за дръстни. Аз дойдох тук с метрото с кола, ако бях дошъл си ще да ми тене повече време. Най-старите ни тролей вече са на 13 години, имаме недостиг на автобуси, може би са нужни още мотриси за метрото, влакове, извиняйте, имаме нужда от доста нови трамваи, имаме възможност да вземем пари от държавата, от европейските програми, по проста причина, че случва винаги от европейски програми да остават пари, които министерства не са успели да оползотворят, така че да мислим заедно в посока да подобрим подвижен състав на София, за да дадем по-добра услуга на гражданите. Кажете само, няма да пропусна, господин Прошков отправи призив към вас да ускорите процесите по отношение на обществените поръчки. А имате ли такива намерения да наистина да се забързате в тези процедури? Разбира се, доколкото позволява закона, защото вероятно закона също има някакви изисквания и критерии за обявяване на обществени поръчки и хода на тези дейности. Да, доколкото знам, наистина има проблем с обществената поръчка в приема с булевард Източна тангента, но там просто защото строителят не иска да я направи. Съответно, трябва да я пуснем ново. С булевард Копенхаген знам, че това нещо върви. Булевард Илиянци също се процедира, за да може най-после да има още една връзка с тангентата, северната скоростна тангента. Знам, че в момента се проектира трамвай по булевард Каблешков. Да, тук има приемственост, че след госпожа Фандъкова ние продължаваме строителство на тази изключително важна артерия, но те не са предвидили никакъв трамвай, въпреки че по устройствен план е там. Така че сега тепърва трябва да проектираме трамвай, да затваряме платна, да спираме движение, да правим нов трамвай. Това е етап, колега, на проекта, естествено. Може да бъде проектирано трамвай, предварително. Вие изброихте всъщност реквизитите на един наш доклад от есента миналата година, който ясно показва необходимостта от нов подвижен състав. И всъщност и споровете ни по транспорта и моята критика лична беше, че не сме достатъчно амбициозни в тази посока. Все пак транспортът е един от приоритетите, които беше да госпожа Фандъкова години наред заедно с образованието. И ние там не виждаме достатъчно амбициозно, защото освен заложените от нас проекти, сега имаме определено някакви нови елементи на проектиране, но тези 4000 деца, за които говорите, тези нови 3 детски градини, които налагаме в момента, това са неща, които залагаме от години и се работи по отчуждаване и по настаняване на
наистина да няма едно дете извън. Добре, вървите в една посока, това което не... е добре по отношение, говоря за ГЕРБ и за ППДБСС, от гледна точка на инфраструктурните проекти. Мисля, че пак... всички вървим в тази посока. Да, няма колеги, които да са против. Господин Пешев, затова замлъкнах тук, за да попитам БСП дали в крайна сметка виждате и вие резон в тези инфраструктурни абсолютно проекти. Абсолютно, това са изключително важни обекти за града, но просто трябва максимално бързо колегите да започнат работа по тях и да се усвоят средствата, заложени в капиталовата програма. Добре. Също така, въпрос, който ние повдигнахме още преди няколко седмици, е довършването на околовръстното на София, където вече втора или трета година няма отчуждителни процедури и не може да се премине към изпълнение от страна на Агенция за пътна инфраструктура. Господин Ставрев вдигна ръка, че ми иска да добави нещо за околовръстното. Всички знаем, че околовръстното ще се строи от МРРБ, от Агенция пътна инфраструктура. Колко пъти беше процедирано това от главния архитект, не знам. Господин Ставрев, устройствения план се прави от главния архитект на София. Втора година няма устройствен план. Плановете са готови, просто няма заповеди на министъра и имаше обжалване по една от заповедите. Чакате изпълнителната власт, вече... за да стигне до местната. И няма и пари, защото говорим за 1 милиард вече. Защото преди да се издаде заповед и да се уточни точното трасе, отчуждителните процедури не могат да се проведат, тъй като трябва да знаем точните граници на трасето, за да не се прави отчуждаване на сила, излишно отчуждаване. Разбрах ви. Добре, господа, на финала сме на нашия разговор. Умишлено оставих този въпрос за финала. Гласувахте си вдигането на възнагражденията, на заплати. Там единодушни ли бяхте, господин Пешев? Леко се усмихнахте. Да, увеличението на възнагражденията беше подкрепено от абсолютно 5700 за общински съветник. Средната заплата в България е около 3000 лева. Разумно ли ви се струва това и като обяснение към хората, към гражданите? Не ви укорявам, питам ви средната в София. Първо трябва да се каже, че заплата се премахнаха, обаче другото, което явно не стана новина, заплати от над 3000 лева в надзорните съвети, в които участват общински съветници. Това са по различните агенции и фондове на общината, които до сега имаха възнаграждения. Това се премахва. От друга страна, възнаграждението не е 5700, а чистото е около 4130 лева. С колко се увеличава на практика от предишния мандат? Ами, заплатата на общинския съветник в София, като казвам, че натовареността е ежедневна, беше около 1000 и поправете му 80 лева. Колеги, чисто. Ако бъркам. Бруто чисто беше 1282 и 50. Знаете ли кой беше по-големият проблем всъщност в случая? Заплатите на кметовете на райони и кметовете на кметства. Когато един кмет на кметство взима 900 лева заплата, а се налага с собствената си кола да се движи из района, защото това са отдалечените райони, да си заплаща горивото, той няма право на такива разходи. Това не е нормална предпоставка за работа, защото ако преди няколко години не е имало смисъл, в момента сме на съвсем други нива, за жалост. Ето, затова е важно да се обсъждат и тези неща, за да не изглежда по един друг не толкова всъщност, приятен основното, начин. Основното, тъй като за те са обвързани една с друга по формула, но основното беше несправедливото възнаграждение на всички кметове, заместни кметове и кметове на кметства и кметски по наместни. Едно изречение от вас, защото всъщност в последните две години има и определено поскъпване. Господин Пешев, финално изречение. Подкрепям това, което каза колегата Прошков. Също така и част от администрацията в всички административни райони на София. Заплатите и възнаграждението са обвързани с заплатите на кмета. Имаше главни архитекти на райони с по 1300 лева заплата, което е наистина смешно. Финално изречение. Групата от вас, на ППДБСС вчера спести на софиянци 1 700 000, които колегите искаха да дадат на един частен превозвач, така че мисля, че вчера спестихме доста пари. За заплатите? Какво за заплатите? Реално, вижте, заместник кметовете на Столична община взимаха около 2000 лева, управляват стотици милиони лева, не е сериозно. Благодаря ви. Колегата се опита да направи някаква инсинуация за накрая, но това ще е друг дебат. Ще влезем в тази тема. Защото се опасявам, че приоритетът транспорт. Това е частна фирма, наистина съм запозната. Господин Ставрев, има частен превозвач в София, който оперира 17 линии на градския транспорт. Неговата цена общо се определя от цената, която общински съвет приеме за столичния автотранспорт, общинския. Нямаше никакви основания да бъде вдигана цената на частния превозвач през цената на общинския, защото той така иначе успява да вози вече на по-ниска стойност.
колегите искаха изкуствено да дигнат цената. Съответно, това ще да ни струва 1 700 000. Ето сега тук говорим, говорим за абсолютно неразбиране на темата, защото някакъв превозвач с договор от преди години има около 9-10% от задачата, да предсакаме 90% от задачата, защото автотранспорта, електротранспорта, нашите оператори, които имат постоянна ликвидност, проблем с паричния поток. Това беше след кризата голям удар. Ние едва прекарахме с много усилия на Столична община, на ръчно управление, без помощ от държавата, единствено частична помощ, наложена от депутатите ни, между другото, на ГЕРБ, частична помощ преди 2 години през парламента. Тези оператори имат нужда от спокойствие. Ще да направим отделна тема за транспорта, разбира се, за да се заровим, защото транспорта е много важна тема, за да могат да се излезат автобусите. Да се излязат автобусите, да не стоят за резервни части, за да могат да имат спокойствие. Добре, да оперират, наистина, да не топят дългове. Свърши ни времето. Благодаря ви, господа. Ще ви поканим отново, за да говорим и за темата транспорт. Очевидно има нещо, което не е до там известно и на обществеността за този частен превозвач. Напротив, спорим по тази тема постоянно. Благодаря ви. Да. Благодаря ви, господа. Успешна работа ви пожелавам и дано да няма повече блокажи в Столичния общински съвет. Реклама сега, уважаеми зрители. Очаквам Михаил Миков тук при мен в студиото.